Емир посещава масова детска градина в града и по нищо не се различава от останалите деца. Общува нормално с тях, не се притеснява, пее песнички и учи стихотворения. Не срещаме никаква трудност. По нищо не се отличава от другите деца. Той много добре се чувства в средата, има се приятели, децата сами го търсят за приятел. Той обича да доставя удоволствие на децата, като им дава играчките си. Емир също е написал писмо до дядо Коледа. Очаква да му донесе лаптоп на вентер. Освен благоприятната среда в градината, за напредъка на мълчугана допринася много и индивидуалната работа с сурдопедагог. Занятията се провеждат в специален кабинет, с който разполага детското заведение. Хайде да показваш и да ми ги преброиш. 1, 2, 3, 4, 5. Адаптивният период, който е при всяко дете след такава оперативна интервенция, мина много добре. Детето успя да отдиференцира речта от останалите шумове и разбра, че това нещо служи за комуникация. Мисля, че е добро решение на родителите и се радвам, че в една много ранна възраст и точно в най-подходящия момент са избрали тази възможност да направят тази оперативна интервенция. Доста години една инициатива Българска Коледа работи за хора в нужда. Дава повече възможности и на институциите, които работят с тези деца, и на родителите да имат възможност отрано да вземат съответни мерки и да бъдат, ако щете, и подпомогнати в желанието си да направят нещо за своите деца. Поставената имплантна система се нуждае от скъпа поддръжка, смяна на батериите през 3 дена и отстраняване на повреда, която може да струва до 4000 лева. Не само поддръжката на импланта, има и отиване до София. Всичко това е много скъпо. При един ремонт на импланта, ако нямаш заделени парички, детето престава да чува, пак се връща в света на глухите. Нека да има повече подпомагане за всички дечица с глухота. Всички болници да имат такива апаратури още през самото раждане и до 48 часа децата да бъдат изследвани за глухота. Майката на Емир е благодарна към всички, които подкрепят Българската Коледа и по този начин дават възможност на тези деца да не се чувстват по-различни заради заболяването си, а да са щастливи. Емир чува ли хубаво? Емир чува!